Здравейте, приятели! Вие сте с предаването за Чиста църква. Днес гости на нашето предаване са Руми и Свилен Атанасови. Това са хора, които в годините са занимавали с журналистика, но аз просто ще ги помоля те сами да се представят. Да, Руми. Казвам се Руми Атанасова и съм редактор в вестник Благовремие от самото му създаване до сега. Началото на неговото създаване... Добре, аз след малко ще ви попитам за това. Добре. Свилен, ти си бил за 22 години редактор на вестник Черноморски фар. Областния вестник, да. Преминах през различни отдели, докато накрая създадахме нашето отроче, така да се каже, Благовремие. Добре, аз специално искам да го попитам за Благовремие, но преди това мисля, че едно от вашите деца всъщност е журналистка в... Да. Наша дъщеря Краси е журналистка в BBC Лондон от 18 години. Нейният съпруг, който е англичанин, е също журналист в Лондон. И това е добра новина, да научим, че българин, българка... Да. Всъщност, англичанин. Да, разбрах, те поемат семейната традиция, нали? Общо взето, да. Добре, моят въпрос към вас е как се роди идеята за вестник Благовремие? Кое ви накара да започнете издаването на този вестник? Идеята се роди, бих казал, спонтанно. Ние много разговаряхме с моята съпруга за това, че няма достатъчно добро християнско издание, което да представя нещата на една по-професионална основа. Да. Всичко това, което излизаше в България до този момент, беше така недостатъчно професионално. Направо бих казал. И така с чиста съвест бих казал и списанието на 50-ния съюз и да не изпадам в други подробности, но нещата не бяха така професионални. И аз така реших да се срещна с пастирите на най-големите протестантски църкви в Бургас, което го направих и споделих с тях моята идея. Те прегърнаха и започнахме издаването на вестника, като беше сложена една времева рамка от 6 месеца. Църквите да ни подкрепят материално и така тръгнахме. Само за нашите зрители искам да попитам, коя година... Това беше есента на далечната 99-та година. Руми, да ми кажете, защо избрахте точно името Благовремие? Кръстницата, да. Той винаги казва, че аз съм кръстницата. Много мислихме по този въпрос. Да. И един ден доста така неща витаяха в умственото ни полезрение. И един ден нещо се рових из конкорданса. И просто ми попадна думата Благовремие и просто ме закова тая дума. И аз тогава си спомням, че изговорих на глас един път, втори път, трети път и просто знаех, че това е името. И то се оказа действително едно много точно, едно много навременно и много категорично. Точното време за започване на вестник. Време за започване на време. Затова е Благовремие. Аз смятам, че Бог така направи нещата, че наистина в едно много подходящо време ни даде този подтик да го започнем. Да. Ни даже точно тогава Свилен напусна Черноморски фар, за да може да има повече време, нали, за самия вестник. И така започнахме, така тръгнахме. Аз тогава работех и само вечер се включвах в дейността по списването на вестника, докато той през цялото време беше свободен, за да може да се занимава само с това. Началото на всяко едно нещо е трудно. Предполагам, че човек да реши да издава вестник е огромен труд. Какво беше началото
за вас на вестник Благовремие? Аз преди това искам да се върна една стъпка назад и да кажа, че просто Бог снабдява всяка една нужда и то, когато тази нужда е свързана с Неговото дело. Да, съгласен съм. По един чудесен начин Бог снабдява. Ето сега тя е била осенена с идеята, с това да бъде кръстено името Благовремие. След това в времето на производствения процес на вестника, няма да се спирам в подробности, как просто за всеки един брой сте имали Божието водителство. Абсолютно. Екипираше просто в тая успявахме да намерим точната илюстрация, защото искахме той да бъде много експресивен, много въздействащ нашия вестник. Точната илюстрация, точните неща, които да бъдат много въздействащи, много впечатляващи и в крайна сметка да изпълним нашата цел, хем да образоваме християните, хем да евангелизираме и онези, които не са още повярвали. Чудесно, чудесно. И все пак, как започна всичко? Нали? Издаването на един вестник има нужда от финанси, има нужда от... Преди всичко, аз съм благодарен за това, че ние не бяхме сами в това дело. Да. Специално в медийното пространство, една медия се прави от самишленици. Ние, затова съм благодарен, че ние имахме самишленици. И до този момент аз така с голяма благодарност отбелязвам, че имаме самишленици. Намериха се хора, които да ни подпомагат. Макар и с малки суми, това няма значение, но самата им готовност те да ни подпомагат, това ни даваше криле. Обаче, аз искам да те прекъсна тук и да кажа следното. Въпреки, че може да сме имали много съмишленици, но хората, които помагаха на вестника, бяха от един строго определен кръг. Това беше кръгът на нашето семейство. Това беше кръгът на няколко наши приятелски семейства, които ни помагаха. Ние не можем да кажем, че сме получавали помощ, каквато и да било, нали, от духовни институции, от църкви или нещо друго, като изключа тези символични, бих казала, първоначални суми, които всяка Добре, църква даваше. вие когато започвате издаването на този вестник, доколкото знам, сте били членове тогава на 50-ната църква. Да, така беше. Съответно, как пастира, какво беше неговото участие, неговата роля в... Неговата роля беше, как да кажа, положително. Той подкрепеше издаването на този вестник. Църквата стоя ли финансово зад издаването на този вестник? Все пак сложи се една времева рамка, както казах. Да. И тази времева рамка включваше 6 месеца. И в тези 6 месеца ние трябваше да съумеем да стъпим финансово на краката си. Пастир Илчо Евтимов ни подкрепи, както по-късно разбрах, само първия месец. Ангажимента беше за 6 месеца. Да. Въпреки, че останалите църкви се отстояха ангажимента и 6 месеца даваха, така да се каже, гласуваната квота. А той, накрая разбрахме, че се измъкна сух от водата и не подпомагаше вестника. Нещо такова се получи, дайте да дадете. Да. Което е малко смехотворно, но истината е точно тази. Добре, това е едно Божие дело, едно дело, което, нали, чрез този вестник вие казвате, искахме да евангелизираме хората
не би ли било нормално, нали, една църква да застане за един такъв проект? Би Всеки един пастир би се радвал да има хора от църквата. Не, той се радваше, той се гордееше с това, че хора от неговата църква издават този вестник. Аз определено считам, че това беше една гордост за него. От друга страна, всеки един такъв повик финансов, общо взето, беше глас в пустиня, за съжаление. Тоест, действително, ние сме се осланяли основно на Божието снабдяване и всеки месец сме имали, месец за месец, просто Господ снабдяваше нуждите ни, за да може този вестник да излиза. И така вече 16 години. Искам да добавя, че това издание определено нямаше и продължава да няма комерциален характер. Нормална медия има реклами. Нормална медия има спонсори. Докато в нашия случай, освен тези 6 месеца, вече беше казано. Добре, това. За тези 6 месеца колко църкви се включаха в... Аз не съм ги броил. Аз не съм ги броил. 5 църкви. Те бяха, така да се каже, постоянно. Ангажименти, които поеха 5 църкви в продължение на 6 месеца плащаха по 50 лева на месец църквата. Да. Това беше постоянно. Това беше за издаването, за печата, за... След това, като минаха тези 6 месеца, ние, дето се вика, не стояхме с кръстени ръце, се опитахме да привлечем абонати и не само абонати, църкви, които да са склонни да приемат съответния брой вестници и да го разпространяват в своите общества. Това стана и трябва да кажа с гордост, че много църкви, 50-ни, това то повечето в Южна България, споделиха тази идея не само, а станаха проводник на нашето издание. Искам специално да отбележа една църква в Северна България, това е Плевен, Евангелска 50-на църква Плевен, която и съответния регион Плевенския, те се умяха... Много обичаха вестник. Те се умяха да представят вестника и да го предлагат там на обществата в региона. И достигна 132 броя само за Плевен. Само за Плевен. Нещо, което смятам, че е за отбелязване, така с благодарност го казвам. Добре, а към днешна дата под каква форма се издава вестника? Към днешна дата вестника продължава да излиза в електронен вид. Първоначално ние вървяхме на хартиен носител и в електронен вид, през далечната 2004 година електронен вид. И след като приключихме с хартиения носител 2009, нали? Да, 10 години. 2009 година. Точно. Значи, продължихме в електронен вид. Впоследствие аз съответно, доколкото можах, взимах участие в списването на вестника, но вълшеното ми зрение стана причина аз да предам стафетата на моята съпруга и тя от няколко месеца, ако да не кажа и година, 2, а може би и повече, тя самостоятелно намира материали и ги качва на електронния носител. Искам само да кажа нещо друго. Значи, 10 години вестника излизаше на хартиен носител. Тоест, когато тук много така... Когато започна кризата, икономическата криза в целия свят и съответно в България, ние също не бяхме подминати. И хората изключително много се свиха и то обикновено нещата, от които хората започват да
изключват от бюджетите си. Да. Това са изкуство, литература, нали, тия неща. Така че дойде един момент, в който просто вестникът нито можеше да бъде подпомаган от близките ни, нито пък можеше да бъде разпространяван. Тоест, кризата не афектира и нас. Ако и да това да е Божие издание, нали, тези неща, така или иначе, са реални и са съществуващи в реалността. Така че ние решихме да бъдем в крак с, така да се каже, и с модерността и с новото време, защото вие виждате сега какво става. Повечето издания минават изцяло на електронен вариант и това е бъдещето в крайна сметка. И започнахме само на електронен вариант. Аз искам отново да върна темата. При толкова големия дефицит на християнски издания, вестници, не е ли нормално? Вие казахте 5 църкви за 6 месеца по 50 лева. Предполагам, че тази сума е много нищожна. Тя е символична. Изобщо за... Абсолютно. И казвате, че всъщност основно ваши близки, вашето семейство. Да. Не би ли било нормално, много по-голяма част от пасторите, от църквите да се ангажират с подпомагането на едно такова издание, което достига дори до невярващи хора, предполагам. Защо? Значи много са нещата... Защо е така в България? Много са нещата, които биха могли да бъдат казани в случая. Аз с наблюденията, които имам в нашите общества, в нашите духовни общества, съм забелязала, че общо взето всеки си копае на лехата. И ако тази леха не граничи с неговата, или ако тая леха се произвежда нещо различно от съседната, нали, хората нямат отношение към тия неща. Тоест, ако това дело, било то Божие, е излязло от двама християни, миряни, които са решили, че искат да отговорят на Божието предизвикателство, действително в нашата страна да се прави един добър духовен продукт. Защото аз много често обичам да цитирам Станиславски, който казва, че за децата трябва да се играе като за възрастните, само че по-добре. И в този смисъл винаги съм смятала и продължавам да смятам така е, че за вярващите хора духовните продукти трябва да бъдат като за хората от света, само че по-добре. Като за Господа, не така? Да, защото ние трябва да бъдем за пример. Добре. Ние не трябва да трябва да сме глава, не трябва да сме опашка. И в този смисъл аз смятам, че едно такова дело, и така съм и мислила, трябва да бъде подкрепено. Де факто обаче това не се случи. Значи, аз бих искала да оставя на зрителите, които ще гледат това предаване, малко повод за размисъл, защо това не се случи. И не бих искала да хвърлям някакви ръкавици към когото и да било. Разбира се. Нали? Но така или иначе, ние не бяхме подкрепени от духовните кръгове, имам предвид от духовните водачи. Ние не бяхме подкрепени. Нещо повече. Като че ли имаше известна доза предпазливост по отношение на нас, известна доза предпазливост по отношение на това какво ще се списва в този вестник, по какъв начин ще се списва, защото ние, така да се каже, бяхме една независима медия. Ние сме медия, която не обслужва нито някоя църква, нито някоя деноминация. И няма и комерциална цел. Няма комерциална цел по никакъв начин. Ние сме били тотално на загуба, материална, но сме били на много голяма печалба духовна. Нали? Така че така стоят нещата. Едно нещо, когато е родено от Бог, то винаги носи добър плод. Нека да покажем на зрителите просто как изглежда вестник Благовремие. Сега, това е течението на вестник Благовремие. Аз искам да покажа първия брой.
Защото първия брой е много важен, нали? Искам да кажа кои са хората, които пожелаха успех на вестника. Като начало това са епископ Рами Бенари, това са пастор Виктор Вирчев, председател на СЕПЦ тогава, и също така един вече без очела не става, един пастир Рингулф Елсел, който е председател на Съюза на 50-ните църкви в Германия. Добре. Сега искам само да допълня, че за нас беше изключителна чест да представим поздравлението на епископ Рами Бенари. И то имаше и факсимиле на иврит. Вие започвате с евреен. Да. Исус Христос няма лошо. Е евреен, което е едно много добро начало. Там е връзката, нали? Нашето мнение беше, че е хубаво да се започне именно с това. И той прочети какво казва пастир епископ Рами Бенари. Всъщност, аз мисля, че тук има нещо по-интересно за прочитане от това, което той казва. Той казва, един нов християнски вестник, каква чудесна изненада, аз се вълнувам. Да. Пожелавам с цялото си сърце незабавен успех. Убеден съм, че този вестник ще помогне много хора да повярват в Господ Исус Христос и ще служи като инструмент за евангелизиране на духа и душата. Всичко това вярвам в името на Господ Исус Христос. Добре. Амин. Руме, нека да продължим нататък. Да, разбира се, с най-голямо удоволствие. В брой 93 от февруари 2008 година вие излизате във вестника с един редакционен коментар и той гласи: ще продължим ли да живеем с статуквото? О, да, много добре си го спомням това. Какъв беше повода да излезе с този редакционен коментар и какво очаквахте да се случи? Значи, аз ще говоря сега, защото аз го писах тогава, този редакционен коментар. И той беше написан във връзка с едно събитие, което, ако ние не бяхме го огласили, може би щеше да се остане нечуто и невидяно нещо в нашата, в нашата евангелска история, в нашите среди. Да. Значи, точно тогава комисията по досиетата беше излезе с оповестяване на броя хора, които са били агенти на Държавна сигурност, и в това число за наша огромна изненада фигурираше нашият пастир Илчо Евтимов. Да. И това беше за нас много голяма изненада, естествено неприятна, бих казала изненада, защото по понятни причини, нали. И тогава много и сме се молили на Бога и какво ли не, за да можем да бъдем действително да сме наясно как ние като журналисти, ние като християни трябва да направим така, защото да постъпим по най-правилния начин. Понякога човек, когато изпадне в такава ситуация, която е непривична, нали, трябва малко повече време да отдели, за да помисли как да станат тези неща. Тогава се случиха много неща, които ни накараха да напишем този редакционен материал и да публикуваме тази истина, така, щото всички да могат да я узнаят. И аз искам тук сега Свилен да кажа, защото първото нещо, което беше разговора, който Илко проведе с нас, и последвалите разговори от други духовни лица, които също последваха. Нали? Само и само ние да не напишем да не публикувате този коментар. Накратко нещата бяха такива. Да. Обадя ми се по телефона пастир Стефан Димитров Гурбалов и ми каза тази новина, че пастир Илчо Евтимов
е сътрудничал на Държавна сигурност. Да. Ние го Като агент изтеглихме. Михайлов, между другото. Да, Като агент да. Михайлов, точно така. Ние го изтеглихме този материал от интернет и започнахме да подготвяме материала. Тоест, то беше една палитра от мнения, различни пастири бургаски, в това число и Румен Бороджиев. Ще стане ясно защо на него. Да. И след като стана ясно вече, че ще се публикува такъв материал за Илко Евтимов, изведнъж ми се обажда по телефона от Лондон. От Лондон? От Лондон, да. От Лондон. Той беше там тогава. Пастир Виктор Вирчев. И води с мен един много дълъг разговор. Да. За това да ми окаже давление да не се публикува този материал. Натиск да не се публикува материал. По-нататък ми се обади по същия повод бившия народен представител Красимир Момчев. Да, и аман заман не го пускай този материал. Казвам, защо? Това нали е истина? И други ми се обаждаха, но тези бяха знакови фигури. Но ние не послушахме... И мисля, че и Николай Кокочев тогава, че се обади или греша. Може би. Да. Мисля, че и той. Точно мисля, че вие описвате... 4 години по-късно описвате събитията. Аз оттам знам всъщност. В отвореното ни писмо. И мисля, че там визирате и Николай Кокончев, който също се обажда. Които всъщност, между впрочем, 2012 се оказаха, че Всичките са агенти, ние тогава не знаехме. Това са хора агенти на държавна Ние тогава не знаехме и аз даже тук искам да вметна нещо. Добре. Сега се сещам, че в началото, когато вестника излезе, аз... Това не е първото тяло? Това е първото тяло, да. Аз бях интервюирала повечето председатели на деноминации. Тогава бях интервюирала Виктор Вирчев. Ето в броя от октомври 2000 година, какво казва той? Аз вярвам в честотата на Христовата църква. И това, че църквата на Исус Христос е свята, чиста, без петно и без бръчка, че тя е стълб и подпорка на истината. А същия този човек е... Просто бях наистина... уважавах този човек. Този човек. И бях изключително стресирана и разочарована, когато разбрах, че той също е бил агент на Държавна сигурност. За мен това са недопустими неща. Каквото и да говорим, когато става въпрос за духовни хора, когато става въпрос за хора, които са фактори в... които учат хората на морал? Абсолютно. Абсолютно. Тези хора... Всъщност те се оказват, че те съдействат на един репресивен апарат, който е целял унищожението на Христовата църква. Да. Това е... И не само... И не само на Христовата църква. Вие самите знаете, 30 000 човека от интелигенцията на България само в първите месеци след 9 септември са били унищожени. Нали? Така Народния съд. Другото, което прави силно впечатление, че когато се осветиха редица знакови фигури в нашето общество, като Георги Коритаров, като този, който водеше Панорама, Иван Гарелов. Ваши колеги всъщност. Те сдадаха позиции и вече не се занимаваха с активна журналистическа дейност. Пастирите, за които говорим, те не само, че не напуснаха амвоните, ами се продължиха да си водят църквите, като че ли нищо не е станало. Това е просто необяснимо за мен. Все пак имаше често пъти от амвоните се проповядва тази идея живей Словото. Как да се живее това Слово, като на практика се получава друго положение. Просто то не има един дисонанс. Не, и има още нещо, което искам да кажа в тая връзка, че
това, че ние дръзнахме да напишем истината, която целият свят вече знаеше, защото тя е извадена и публично. Тя е извадена и публично и така нататък, но все пак в един духовен вестник, в един духовен продукт. Значи, просто... Бяхме санкционирани, кавички. Не, то не е в кавички, то се е в действителност. Имаше много хора, които ни написаха писма. Аз сега в момента, защото това са много неща, които са минали през нас и нямам спомен абсолютно за всичко. Това е 2008 година. В момента се сещам, че получихме едно писмо от Духовния съвет в Червен бряг. Мисля, че се казваше пастор Веселин Йотов, ако не се лъжа. Той е пастора, да. То беше много интересно. От Духовния съвет. От Духовния съвет беше подписано от 7-8 човека от Духовния съвет и ние бяхме просто заклеймени. За това, че сме си позволили да очерним един такъв благочестив пастир, какъвто е пастир Илчо Евтимов, и това, което сме писали, не е вярно. Те даже не отговаря на истината. Не отговаря на истината. Много беше интересно, всичко беше клиширано до такава степен, написано буквално с 20 клиширани израза, които не направиха много силно впечатление, разбира се, силно отрицателно. Ние тогава попитахме Илчо Евтимов какво ще направи той в дадения случай, дали ще си подаде оставката като пастир. Нищо такова не се случи и ние решихме, че не можем да останем повече в тази църква и я напуснахме с нас. Други възмутени християни направиха същото. И си потърсиха друго духовно място, където да ходят, където да се събират на богослужение, но... Добре, всъщност вие на практика сте били буквално репресирани от това, че сте решили да кажете истината. Нали? Доколкото знам, освен всичко това, даже са били спряни броеве на вашия вестник. Да. Това беше първата реакция. Например, Свило, това беше на пастир Божидар Яламов първата редакция. Аз нали точно така? това исках да допълня, че заедно с становището на Духовния съвет на Червен бряг с пастир Веселин Йотов, те върнаха цялата пратка за тяхната църква от примерно 20 броя или колко бяха там, или 25 броя, в плика, в който беше пратен вестника и така нататък. Много организирано съдействие. Да, те много така явно са се обидили хората от това, че ние публикуваме истината. Независимо, че в Библията пише, че истината ще ви направи свободни и така нататък. Сега те скриват истината всъщност, не е така? Те съдействат тя да не излезе наяве. Така е излезе на практика. Пастир Божидар Яламов спря абонамент от 30 броя. Значи хората си бяха платили абонаменти. И той изведнъж им иземва, той не им ги дава, той го спира и казва, няма да го изпращате. А те са си платили хората. Тоест той не им дава възможност да щат вещи. Един штрих само към съответния пастир, който ми каза, има значение. Ми каза един бургаски пастир, не е казан нали, в автобуса някой му го каза и не го знам кой е. Каза ми го човека и той вика в спалнята си, същия този пастир, Божидар Яламов, имаше портрет на Тодор Живков. Това в демократично време. Това е сериозно. Да. Абе, моля те се сега. Това са приказки. Не е сериозно това. Не е сериозно. Моля те се. Не е сериозно. Никакъв случай. Не знам дали е имал, но истината е, че в тоталитарното време той е служил на системата, която беше управлявана от Тодор Живков. Така че, доколкото знам, той също е осветен като един от агенти на Държавна сигурност. Божидар. И всъщност какво се оказва? Вие пишете нещо за един от агентите от Държавна сигурност и няколко агента моментално реагират. Нали, единият е в Лондон, звъни по телефон. Но сега, нали, 2012 ние вече разбира.
предполагам, че вие тогава сте били много шокирани от цялата Шокирани тази... бяхме, Нали, да. По-нормално е, когато човек каже истината за едно нечестие, неговите колеги пастори да се съберат и да кажат, нали, Илко, да, това е неправилно, нали, просто да вземат някакво отношение. Защото сега те са много активни, когато става въпрос, примерно, за гей браковете. Да, те ще се съберат, да, те ще заклеймят гей браковете и ние сме много срещу гей браковете. Да, ние сме срещу гей браковете. Но ние сме и срещу предателство в църквата. И от една страна абсолютно двоен стандарт. От една страна се защитава предателство в църквата и сме срещу гей браковете. Нали? Но искам да ви прочета, тъй като не знам... Те действа само една фраза. Те действат действително като скачени съдове, както стана ясно. Което е и всъщност на практика статуквото явно не се променя и ви 4 години по-късно правите извода. Да. Нали, искам да цитирам за статуквото, пък било той църковно, бронебойни патрони няма открити. Абсолютно. И когато един човек в българските християнски църкви каже истината, се налага на практика да напусне църквата. Както ви така стана и с нас, да. Никой не е изгонил, но ние самите решихме, че просто не можем да бъдем повече част от една църква, в която някой ще ни учи на морал от амвона, а този някой, който трябва да ни учи на морал, самия той, при него този морал липсва. Добре, а да ми кажете какви бяха доводите, примерно на Виктор Вирчев, на Яламов, на Веселин Йотов, на Кокончев, вие да не пуснете този материал? Какво ви казаха те, нали? Защо не трябваше да го пуснете този материал? Каква е причината да не излезе този материал? Честно казано, ще използвам една така не много лицеприятна дума. Талаша в техните приказки беше толкова много, че рационалното зърно се разми. Буквално се разми. Какво са ми казали? Това не беше вчера, това беше преди толкова време. Но все пак те някакъв довод са изтъкнали, защо да не го правите? Нали? Опитваха се, специално Виктор Вирчев, да оправдае действията на Илко Евтимов. Както и този духовен съвет, за който говорите. Нали? Те казват, че вие всъщност хвърляте може би кал. Да, петно, кал върху едно чисто име. Нали? Че ние сме хора, които просто много недостойна постъпка от християни. Нали? Как е възможно такова нещо? Значи виновните сте вие, нали? Ние сме общо взето виновните. Да. Не бих казала, че сме репресирани, нали, защото че използва тази дума, защото в крайна сметка ние на никого не сме служили. Единственият, на когото смятаме, че служим, че сме служили и че продължаваме да служим, това е на Божието дело в България. Така че ние не сме служили нито на този пастир, нито на този пастир и някакси това, че се е наложило ние да напуснем дадена църква, в случая това беше повода, нали? Да я напуснем. Ние сме взели самостоятелно това решение, защото сме счели, че не е морално от ние да седим там. Просто за нас не е било морално. Но хубавото е, че въпреки всичко, въпреки цензурата, защото цензура има, имаше и други случаи, нали? Това не е единствен случай. Въпреки цензурата, ние сме казвали истината и сме уважавани сред нашите среди за тази си дейност. И мога да кажа, че това, което правите вие заедно за чиста църква е много добро, защото това е също една борба срещу статуквото. И защото ако и да няма открити бронебойни патрони за него днес, утре може да се намерят. И това е едно много полезно нещо. Аз така смятам. Благодаря. Благодаря. Искам пак малко да върна лентата назад. 2008 година, когато аз казах репресиране, в смисъл обаждания, когато получиш, ако аз получа писмо от такъв духовен съвет, че очерна името на някой, всъщност няма да се почувствам добре, нали, ще почне да се задаваш въпроси, дали пък, нали, и така нататък. Добре, духовният съвет в Бургаската църква, на която вие бяхте членове, той дойдаха ли при вас, нали, да
да ви насърчат по някакъв начин за това, че казвате истината, да поговорят с вас. Каква беше тяхната реакция? Нещо повече. Аз усетих, че Духовният съвет, специално на Петдесятната църква, е много умело манипулиран от пастира. И че пастира има там думата за всичко. А пък последствие разбрах, че като че ли не е само този Духовен съвет манипулиран. Това така интуитивно го разбрах по-скоро. Да. Добре, по-късно излязаха вече излезе доста информация за агентите, кой какво е правил. Пастир Ангел Пилев всъщност влезе в комисията по досиета и изчете много неща. Искам просто да ви прочета нещо, което вие 2008 година няма как да го знаете и не сте го знаели на практика. Да. Това е един донос, който Илчо Евтимов, пише, той тук се представя като агент Михайлов. Източника съобщава, че разговор, който е провел на неговия приятел с лицето по време на отпуската през декември 1987 година, е разбрал следното. Всъщност, ние разбираме, че той е вербуван за агент от Държавна сигурност, когато е бил в казармата. В казармата, да. И ние го знаем. Той е пускан в отпуска и всъщност, когато е бил в отпуска, е научавал изключително много неща, които след това е докладвал. Нали? Той каза така. Споделил с приятеля ми, винаги, не знам дали се запознати, но винаги се пише че той е получил информация от приятел, нали? И предава по този начин нещата. Да. Споделил с приятеля ми, че получава касети с музика и песни с религиозно съдържание от чичото, който живее в Стокхолм. Същите песни той ги преработвал и превежда и в последствие изпълнява по време на служби в църквата. Споделял е още, че е бил предупреден от органите на МВР и в последно време е избягал да изпълнява такива песни в църквата. Всъщност той говори с един човек от Бургаската църква и той му споделя, че получава касети отвънка, нали? Това го предава съответно на Държавна сигурност. Да. Така, по-късно какво пише, нали? Освен това, от разговора, който е провел неговия приятел с майка си, значи той е говорил с майка си и е разбрал, че в комплекс Славейков живее жена, чието име не можал да разбере, на която съпругът ти пътувал с корабите, който е внасял касети с видеофилми с религиозна тематика и която жена е събирала в дома си привърженици на сектата, за да гледат тези филми. Той предава тази информация на практика на Държавна сигурност. Те по-късно пишат, нали, да се срещне, първо да научи коя е жената, как се казва жената, къде се събират, нали, и съответно, когато те научат вече адрес, име на жена, мъже им може да загуби работа си, тъй като той внася... Да. Искам да ви кажа колко лоши могат да бъдат последствията от един такъв донос. Нали? Значи, този човек вкарва видеофилми с риск. Нали? Той може да влезе в затвора за това, което прави. Тук в един момент се издава място, където се гледат тези видеофилми, жената, която събира вярващи. И това не е просто за въпросния човек. Това са го правили почти всички агенти. Да, за съжаление. И схемата е една и съща и съответно те са насочвали вниманието на Държавна сигурност към активни християни, които после са били репресирани. Тези хора са загубвали работата си, тяхните деца са били спирани в много отношения и така нататък. И това, което вие сте направили, нали, прави чест, че сте устояли на натиска, защото може би много хора са били накарани да замълчат. Нали? Това е истината. Но все пак не е струвало нещо, но то всичко си има цена. Цена, която се плаща. Всичко си има цена, така е. Просто искам нашите зрители да разберат колко организирано се действа срещу всеки един, който се опита да каже истината. Така е. Колко организирано, колко примерено се действа, нали, от една страна обаждане, от друга страна спиране на абонаменти, от трета страна подписи от духовни съвети, които съответно, нали, те влияят на човека. Нали? Човек започва да се пита, постъпих ли неправилно или не. Добре, един въпрос. Какво е според вас отношението на Бог към предателството на тези пастири от агенти на Държавна сигурност? Какво мисли Бог за цялата ситуация според вас? Какво казва Божието Слово за това?
може ли са във времето на комунизма, тъй като те излязаха и с предавания и казаха, че те всъщност, ставайки агенти на Държавна сигурност, те са запазили църквите. Може ли един пастир, който служи на Държавна сигурност, да служи на Бог едновременно? Има една такава мисъл, която така ме впечатли изключително много, която беше повторена няколко пъти по телевизията, Да. която ще цитирам по памет и така гласеше следното, че злото не би преуспяло, ако добрите хора се не обърнат внимание на това и станат нетърпими към злото. Точно така, много, много точно. Злото не би преуспяло, ако добрите хора не правят нищо. Ако добрите хора не правят нищо. Това се отнася до вашето предаване и до вашата всичко това, което вие вършите. Защото това именно... Трябва да има нетърпимост към предателството. И това за мен е недопустимо, особено в нашите среди. Особено от хора, които са начело. Защото писано е, не може слепец да води слепци. Защото пастира трябва да отговаря на много качества. Той трябва да бъде за пример. Той трябва да носи Христовата светлина. Аз не виждам как един човек, който може да си позволи предателство, може да бъде и отцапан по някакъв начин, може да носи тази Христова светлина. Няма как да стане това нещо. Затова мисля, че ние като хора не трябва да се примиряваме с предателството. Ние като хора трябва да го сочим с пръст и който може наистина ние сме хора, които не можем да съдим. Има привилегия, има единствено Бог, нали, да съди. Но ние сме хора, които можем да поставим някакви граници и всеки човек да се опитва да ги спазва. И този стремеж да бъдем чиста църква, да бъдем църква без петно и без бръчка, нали, става по този начин. Не става като потулваме истината, като я замитаме под пода и като се правим, че нищо не е станало. Няма как. Няма как да стане това нещо. Това е нашето виждане и ние винаги сме го отстоявали и затова в крайна сметка се радваме за това, че нямаме никаква... Ние сме сигурни в това, което правим. Ние знаем, че имаме Божието одобрение за това, което правим и нищо друго няма значение. Абсолютно нищо друго. Когато сме публикували текстове и когато сме публикували текстове, които са пак така истинни и сме срещали реакции нали, отрицателни на хора, които не са одобрявали тези публикации. Но хора, християни говорим, нали? Понеже жена ми е много чувствителна, не че аз не съм, но тя е свръхчувствителна. И тя почва да се, така едва ли не да се вайка и да викам, виж какво. Ние ще гледаме на Христос. Той е главният редактор на нашето издание. Няма какво, ние не можем да угодим на този, на оня, на трети, и на не пети. Е необходимо. Не. Исус Христос е нашия водач. И сега, доколко сме успяли, това е друг въпрос. И също сме хора и също сигурно някога сме сбърквали или нещо от сорта. Всеки може да сбърка, това е нещо, което... Нали, и затова има покаяние. Затова има покаяние. Да, така е. Искам тук да кажа нещо друго. Че защо ние считаме, че вестника е Божие дело. Значи, ние имахме една малка група приятели, може би 4-5 човека, 6 човека, които всяка седмица се събирахме на молитва само за вестника. Твърдо. Само за вестника. И когато е имало проблеми, и Бог ни е отговарял по един или по друг начин. Тоест, ние сме чувствали водителството на Бога и сме чувствали мира на Господа, даже когато е имало неща, който не е успокоявал и който ни е давал ясен знак, че ние сме на прав път. И в крайна сметка мисля, че по-важно е завършването на една работа, отколкото започването, а ние сме по-близо
до това да сме завършили като цяло един духовен продукт, отколкото началото, мисля, че това не се получи. Защото, както е известно, Нали, в този смисъл го казвам. преди да се случи нещо в материалния свят, то трябва да се случи в духовния. Затова, водени от тази максима, ние сме се събирали на молитва и смятам, че сме измолвали Божието водителство и Божието благоволение. И може би да завършим по начина, по който вие го казахте, когато сме сигурни, че вършим Божията работа, Божието дело, тогава другото няма значение. Така че много е важно да знаем, че имаме Божието одобрение и че Бог е на наша страна. Благодаря ви за това участие. И се радвам, че има такива хора, които са имали смелостта в едно трудно време, без финанси, без комерциална нотка, да направят вестник и то продукт, който е добър за цялото християнско тяло в България. Нещо, което е служило за благословение и продължава да служи за благословение на християните в България. Бог да ви благослови за това, което сте правили и продължавате да правите.